Да, здравейте! Аз съм Кико от екипа на WebSEO.com и в това видео ще ви покажа как можете да преглеждате вашите така, данни за плащане във Facebook, как можете да си добавите карта, да смените името на фирмата си и да си сваляте фактури. За целта влизате във Facebook.com и пишете наклонена черта Manage, наклонена черта Ads. Много се извинявам, може би беше в обратен ред. Така, точно така. След което влизаме в даден рекламен акаунт. Например този. И горе в ляво ще видим менюто с настройки. Оттам това, което ни интересува е да отидем на билинг. На български език, ако ползвате интерфейса, вероятно е преведено като фактуриране. И после горе в дясно да отидем на Payment Settings. Ако ползвате български език, вероятно е преведено като настройки за плащане. От настройките за плащане, ето от тук, Add Payment Method, можете да добавите вашия метод на плащане, който може или да е карта, или да е PayPal акаунт. Сега, ако искате да въведете вашите данни за фирмата, това е важно, ако искате да ви се издават фактури, кликвате върху Business Info, цъкате на Edit и оттам насетне, тук въвеждате име на вашата фирма, съответно адрес, град, държава, всъщност, така, значи адрес, град, община, да кажем, или област, пощенски код, държава, тук целта, с която купувате реклами, купувам реклами за бизнес цели или не купувам реклама за бизнес цели, разбира се, вашият номер по ДДС, ако имате такъв, ако сте по ДДС, валута, въз основа на която така, да ви минават плащанията. Силно ви препоръчвам да ползвате или евро, или долари. Може би е по-добре за държави в Европейския съюз да се ползва евро като настройка по подразбиране. Сега, максимален лимит за харчене в акаунта. Тук можете да зададете такъв лимит. Силно ви препоръчвам това нещо да не го правите, все пак ви го показвам като опция, защото ако го направите и ако сложите лимит, примерно 1000 евро, в момента в който достигнете 1000 евро лимитът, тогава вашите реклами ще спрат, което е проблем. И на моменти имали сме и ние самите случаи, в които сме се чудили защо дадени кампании са спрени, отиваме в акаунта и виждаме, че тук е сложен определен лимит. Това е, което исках да ви покажа. Надявам се, че то е полезно и до нови срещи!